Ние с колегата Карлос Контрера сме входирали нов проект за решение, който считаме, че решава изцяло проблема. Нашия проект за решение включва взаимообразно отпускане на средства към Центъра за градска мобилност, който дружество да се разплати с транспортните оператори и така по този начин да се погасят всички просрочени задължения. Освен задълженията за гориво и за лизинг, много важна тема и това, което спомена и професор Лилков, е неплатените застраховки, защото застрахователните договори са единствените договори по закон, които влизат в сила само след плащане. Без да има плащане, няма застраховки. Тоест, това наистина поставя под риск дали транспортните оператори са застраховани и дали хората, които ползват градския транспорт, са застраховани. Сега, изначално проблемът идва от сбърканата икономическа рамка, приета през март месец тази година. Ние с колегата Контрера бяхме вносители още тогава на нова икономическа рамка, която ако беше приета, нямаше да се стигне до проблемът, който е в момента да търсим финансиране. И само да ви напомня, преди около 2 месеца ние отново отпуснахме заем от близо 6 милиона лева от бюджета на Столична община за столичния автотранспорт, които пари не решиха абсолютно нищо. И това отново ни се предлага пак да отпуснем нови 6 милиона лева, няма и 2 месеца по-късно. И така, ако трябва до края на годината, колко пъти ще правим извънредни сесии, за да решаваме на пожар проблеми, които ако днес приемем решението, което сме предложили, със сигурност ще реши проблема до следващото гласуване на икономическа рамка, което трябва да стане януари месец или най-късно февруари месец 2025 година. Към 31 декември 2023 година Столичен автотранспорт уведомява Общинският съвет, че има просрочени задължения 13 156 943 лева. С тези задължения със знак минус започва 2024 година. Към настоящия момент, противно на това, което се говореше от Спаси София, задълженията вече минават 22 милиона лева. Тоест, операторите, просрочени задължения, операторите продължават да трупат дълго. Проблемът е, че рамката не се изпълнява. Ситуацията с държавата. Става дума за така наречените компенсации по наредба 7 на Министерски съвет. Това са компенсации, които се отпускат за преференциални документи. Учащи, инвалиди, пенсионери и така нататък. Разчетът по икономическата рамка за Столичен автотранспорт е 28 милиона лева. В момента, по данни на Центъра за градска мобилност и на оператора, на него му се дължат 14 милиона лева. Тоест, ние сме в условията на категорично неизпълнение на тези компенсации. Ако Общинският съвет иска в цялост да реши проблема, трябва да бъде подкрепено решението, което предлагаме с заместник-председателя на Комисията по финанси, господин Данаилов, да бъде предоставен заемът в размер на 25 милиона и 200 хиляди лева на Център за градска мобилност за оборотни средства оперативни, ЦГМ да се разплати с операторите и ние да гарантираме, че до края на годината няма да изпадаме в подобни ситуации.